в следващия епизод на гра с блокче, там където целям пак в блокче във въздуха. Нали, пак не е на нормален world, но целям във въздуха на граждан. И сега ще вземем обсидиан за порталът. Между тук само да имам стак 64 кола. Честно казвам, не е малко. Първо ще пусна да се спече Айран да минайния квест. Обаче това трябва да се направи пичо. Аз нямам явно после, когато направим портал, защото още нямам каблстон генератор. Така, трето блокче. Мисля, по-17 мапа. Забравих минута точно как беше всъщност. Но може да мине и Skywalk. Не съм сигурен дали ще го играя. И мисля да разгледам един мап. Арктика, мисля, че сме конкурсирали на Арктика. И там, нали, трябва да се развивам до цяло. Мисля, че в принцип снимал съм тендира и качвам много епизоди. Но тази седмица, която идва, може и ще направя бая епизоди. Защото имам около 2-3 часа, когато съм сам вкъщи. И може възможно да записвам. Знам, че скоро показания участва в клипчено. Сега играем на синглплеер, когато играем заедно, просто да има клипове. Няма го правя пълен портал, ще го правя с пропуска. Ще се сложа и тук. Сега задължително трябва да направя портала. Ниже. Аз пък портал генератор, защото ми трябва кабелстоун за... Всичко ми трябва, за много неща ми трябва кабелстоун. Трябва ми... тук... Точно тук не съм целен. Да, знаеш, че ще ми трябва двоен слой. С такова. Двоен слой грас. Така. Обаче, че ще се запали. Опит. Должно се съобразявам. Както е. Колкото за бързо. Да има генератор. Малко му. Добре. Майко. Все трябва да изгоря чумните дървета. Добре, това беше епичен фейл. Няма да спирам проектата. Ще се опитам да изгася дърветата, защото все пак са ресурс важен. Той беше няма да спася май. Трябва да го изгася на ръководите. Ами, пожарът си е факт. Избежно ако нето и дърво, дали ще спасим. Майко. Някъде се обадим на пожарната. Знай се. Не съм загубил. Загубих диаманти. Колко диаманта? 6 диаманта или колко загубих? И аз се отказвам. Малко му.